баница с вкус и с много аромат. Сигурен съм, Краси Кънчев ще ни разкаже и покаже повече. Краси, здравей към теб! Здравейте от прекрасният град Смядово, който днес за първи път отбелязва празника на легендарната смядовска луканка, прочула се не само в България със своя уникален вкус. Но един от гвоздите на днешният празник е конкурсът за домашно приготвена баница. Може да видите тук, над 30 баници са приготвени и специално компетентно жури ще ги оцени. Конкурсът е и баница с кауза. Средствата от него са посветени на реставрацията на местната църква в Смядово, където стенописите трябва да бъдат обновени. Сега ще ви срещнем с Недялка Златева, една от участничките в конкурса. Ето това е нейната баница. Може да ви я покажем с краве сирене и краве мляко. Госпожо Златева, каква е тайната на хубавата баница и защо вие се включихте в конкурса? Ами, тайната е сръчни ръце, любов, смярак и с хубави продукти, разбира се. Това е тайната на баницата и хубаво приготвена. Най-важно, да. Ами, иначе се включих, защото така реших инициативно и другите наши съграждани. Реших и аз да участвам. Баницата е традиционно българско ястие, но виждаме тук огромно разнообразие. Дори и сладки баници има. Ето една от тях. Тя е дело на кметът на Смядово, госпожа Иванка Петрова, която също е майстор и се включва в конкурса. Госпожо Петрова, като кмет няма да спечелите, вероятно, по... Не, разбира се, по-добре и да не спечеля. Ще празник. Мерси, мерси. Ние днес решихме да правим един празник на смядовската луканка. Много отдавна го замисляме това нещо. Мисля, че дойде времето. Защото Смядово сме известни смядовската луканка, въпреки че тя не се произвежда тук, но тя е във всеки дом, всеки се е запазил. И заедно с това решихме да направим тия баници с определена кауза. Аз съм много доволна, че много съграждани днеска пристигнаха и най-важното наблюдават, че има баници приготвени от много млади хора. Това значи, че старите баби са предали. Да. Успех на всички и само преди да се разделим, да ви покажем и компетентното жури Иван Звездев, който ще оцени баниците. Там е и смядовската луканка, така че само за малко да ви покажем. Ето това представлява уникалната смядовска луканка с червен цвят. И само господин Звездев да каже, господин Звездев, как ще успеете да оцените всички баници? Много е трудно, защото всяка майсторка си има своите пинизи, както се казва, но винаги има някой банец, който те грабва и като вкус, и като крехкост, и като сочност. Благодаря. Успех ви пожелавам и да ви е сладко. Това е Смядово. Продължава.